направил New York. Уважаеми зрители, това тук е моята коледна шедна, аз с която дойдох тук в New York. Приложението Комод за велосипедист, което ползвам, ми показва, че до Коледа в Нью Йорк има точно 15 км. Ето ни вече в Ню Йорк, Ню Йорк Сити. Ню Йорк Сити, в Коледа в Ню Йорк. Заслужава си да дойдете в Ню Йорк, със сигурност, уважаеми зрители. Аз дойдох с моята коледна шейна. Ето я. Градусите са леко минусови, но това не е никакъв проблем. Дори тук, между другото, има ледена парзалка, има и вино, горещо вино. Обаче аз не мога да пия, защото съм с велосипед и ако полицията ме спре, мога да ми вземат книжката. Напълно сериозно говоря. Затова само хапнах. А сега вече като се прибера вкъщи и ще пия на греено вино, защото понамръзнах. Но местенцето е много готино, специално ако искате така да се почувствате различно. Цената на билета за вход е 34 лева. Къптенци с питка е 6 лева, вино от кайзер е 6 лева.